Добър ден на всички. Благодаря за интереса. Винаги е така, когато има смяна на треньора или се очаква смяна на съдиите. Не знам защо. Даже някой път съдиите така предизвикват по-голям интерес във вас, а не само във вас, в много клубни президенти, треньори и така нататък, но започвам малко отзад напред. Така иначе ще трябва да ги оставим да си вършат работа, защото те са част от футболната игра и без тях не може. Така, България има своя нов селекционер и той се казва Лотар Матеос. Договорът ще бъде подписан до няколко дни. Вие ще имате възможност да присъствате на подписването и съответно да зададете въпроси на новия треньор. Той е готов и най-вероятно ще води матч още отбора за матч с Уелс, като за това към този матч ще му помогна да го вкарат в обстановката, в играчите, в разузнаването, което е правено на отбора на Уелс. Михаил Мадански и въпреки, че е подал оставка, съм помолил Цанко Цветанов да помогне за този матч, защото така той е най-близко бил от отбора и е нормално да има едно препредаване. Оставката на шефа на съдите не беше прията. Гласуваме се още на него кредит на доверие и на съдийската комисия, като беше помолен да престане да дава каквито и да е било изявления вече, медийни, които го вкарват в излишни проблеми и да има по-голям контрол върху работата на съдиите и най-вече върху работата на съдийските наблюдатели, които така е, че те трябва, затова им се плаща да оценяват съдиите и съответно, ако те не се справят, спрямо техните оценки да бъдат наказани. Така че това от мене. Заповядайте с въпросите си. Господин Михайлов, преди време казахте, че величането на чужденец може да излезе твърде скъпо. Колко струва идването на Лотар Матеос и за колко години ще бъде неговия договор? Значи договорът ще е една плюс две години, тъй като цикъла на тези квалификации завършва октомври, ноември до година. Ще има опция за двете страни за продължаване на тези две години, вече в зависимост от резултатите и как така се стиковали двете страни. Значи, що може да си го позволим в този момент, този договор, така иначе Футболния съюз гарантира тези пари. Да не се повтарям пак, единствената организация, която се самофинансира спортно, така че не виждам и никакви причини да ви казвам какви са финансовите параметри. Не, причини има, просто не сте дължен, господин Михайлов. Да, точно. Но така е, че има договор, има да. Точно така, господин Диков, но има две страни. Другата страна, както е в много договори, не желая да бъдат споменати финансовите параметри. Ти е казал, господин Михайлов, широкия кръг, поне като бройка на кандидатите и тестния, който днес осъждате като варианти за Лотар Матеос. Значи няма да е коректно да споменавам имена, защото вече сме избрали треньор. Значи, широкия кръг беше около 25 души, от които 7-8 сами се предложиха чрез имейли, други 7-8 чрез техни менеджери. С 5 лично съм разговарял, нали, както се казва, очи в очи, и с други 5 с имейли. Така че доста го... Аз казах и на ваши колеги, че България така е доста очевидно интересна дестинация за чужди треньори и в предишни години е имало интерес. Може би заради начина на живот, за хубавата ни страна, съответно хората смятат сигурно, че имаме и футболисти, с които могат да направят нещо. Колко време продължих преговорите с Матеос и лесно ли се съгласи на предложените на условия? Значи два дни, нямах много време, последните, както знаете, последния злощастен мач за нас беше преди две седмици, не беше лесно да се намери треньор за толкова кратко време. Радвам се, че успяхме и се надявам той да има успех и да бъде подкрепен от вас съответно. Стандарт, има ли въпрос? Да, имам въпрос. Беше ли наистина Радомир Антич вариант за националния отбор? И по-скъп ли беше вариант от Матеос? Затова ли го предпочетахте Матеос? Значи,
имали сме разговори, няма да е коректно, защото господин Антиш в момента си има някакви не проблеми, а неща да разрешава със Сръбската федерация, така че той няма, не беше в възможността да преговаря. Сашо, сега бяхте твърдо за тренер Българин, кое сега натежа да промените мнението си, мнение и решение, което аз поддържам, за да и винаги съм поддържал. Както е нещата с екипа, с който ще работи той и какво става с директора на Славната Българин? Да, значи, аз винаги съм бил за Българин тренер и много от моите колеги, така иначе. Очевидно, в момента всички млади, ако мога да кажа, млади български треньори, са взети с клубове. Вече правихме експеримент с воденето на заедно на клуб и на национален отбор. Така е, че в годините сме коментирали и с вас, и помежду си, че един ден ще има чужденец в България. И сметахме, че точно този момент е най-удачен, за да видим дали с него ще успеем да променим нещо, защото отбора не играе толкова лошо, обаче не се получават резултати. Да видим къде бъркаме. Да вземем и от чужди опит. Екипа беше? Екипа аз казах, значи ти не беше тук, за този матч. Тук съм. Окей, извинявам се, добре. Мадански и Цанко Цветанов беше помолен за този матч да го въведат в матча. Мадански може, ако съответно той знае и немски, ако Матеус го хареса, да остане и в бъдеще в екипа, защото е треньор на младежите. И вече ще се съди, ще се търси и друг помощник. Хубавото е, че Матеос иска да работи с местни специалисти, което е добре. Много от другите треньори, с които разговарях, искаха да идват с двама или с трима души в екип, което първо финансово не е толкова добре за нас, второ ние искаме да градиме кадри, е хубаво някой да черпи опит. Наско Сираков, извиня. Да. За Наско Сираков. Не е става въпрос днеска за него. В смисъл, не сме коментирали него. Нито той пред нас е казал нещо, ако е казал на вас, аз не знам, не сме коментирали неговото положение. Значи е в оставка? Той е член на изпълкома, да. Но не сме коментирали, просто доста други неща има. Значи е в оставка, така не да разбирам. Значи той пред нас не е подавал оставка, ако на вас е казал, но той е член на изпълкома, така че това е най-малкият проблем. Не, секунда само, извинявайте. Всички от изпълкомци са направили на гръмнати не, и на хора без памет. Смени си езика, ако обичаш. Смени си езика, както виждаш, аз съвсем нормално стоя пред вас и говоря. Да. За кого да сме ударени? Господин Михайлов. Да, значи оставки... Се окупни изпълком е загубил памет за неговата оставка, подадена кога? Пред медиите може, обаче пред нас той не е подава, така че не сме коментирали. Не може да коментирам нещо, което е казано пред медиите. Значи, ако го направи Наско, той може да го направи пред мене, ще му бъде. Ще ви кажа какво е решението.